Кръвна магия и как се прави магия с кръв. Това е много древно познание и много древна магия, която предците са използвали, когато, ако сте чували поверията, когато има някой болен човек, му се дава, тежко болен човек, му се дава да пие кръв от костенурка и това дава лечебен ефект на болния. Има случаи, които при ракови заболявания, пиейки кръв от костенурка, човек се излекува. Има и други поверия, когато вие знаете, че когато индианците на времето са убивали някой вожд или някой голям войн, едно е, че са го скалпирали, а другото е, че са отрязвали тялото му и са пиели кръвта от сърцето му и след това са изяждали и сърцето му. Защо се справи това и защо се случва това нещо? Защото когато кръвта се смеша, така да се каже, както се прави примерно при кръвни братя, хора, които са от различни потекла, от различни родове, те прерязват или тук дланта си, или пръста си и смесват кръвта и завинаги те стават енергийно свързани или, така да се каже, кръвни братя. Но изключително много, за съжаление, се използва тази кръвна магия, която е магия за любов, и жените правят на някой мъж, който харесат, слагат от цикъла си в храната му или в напитката му и по този начин те омагьосват мъжа, който мъжа се зомбира и започва да изпитва неистова любов към тази жена, нали, и всичките тези неща, които когато се смешат неговата кръв с кръвта на жената, която е поставила от нейната кръв, от цикъла си в храната или в напитката, това нещо се случва като магия, която реално тя обсебва мъжа, за да я обича до края на живота си. И разбира се, ако това нещо не се развали, то ще продължава до края на живота влиянието на жената върху мъжа. Имах един случай, който една магиосница, за съжаление, което държеше заведение на едно място тук, няма да казвам къде и кое е заведението. Тази жена е слагала на много от мъжете, които са посещавали това заведение, защото то е квартално и посещават много. Момчета, мъже посещават това заведение, там се събират, играят карти, шах, табла и така нататък. По този начин тази жена, която е държала това кафене, е започнала да манипулира мъжете, които са ходили в това кафене. По-точно богатите мъже, за да може тя да ги обсебва. Взимала от тях пари назаем, не им ги е връщала, те са се влюбвали в нея, ставали са големи скандали между тях заради нея и така нататък, но това нещо, слава на Бога, не продължи, защото в крайна сметка изходът беше фатален за тази жена, която правеше това нещо. Тя започна да си играе с много мощни негативни сили, които в крайна сметка тя не можа да се справи с тези негативни сили, които задейства, и се получи обратния ефект върху тази жена, за съжаление. Но както и де.
да не влизам в по-големи подробности. Така че това е кръвната магия, която наистина работи много силно и влияе върху въздействието на хората. Нали, пак казвам тук, че кръвната магия може да е от животно, което човек да ползва, за да може да се изцелява. Кръвната магия се прави също върху хора, които стават кръвни братя, но за съжаление се прави и черна негативна енергия, която въздейства върху мъжете, които буквално се обсебват от жените, които им слагат от цикъла, и по този начин нещата се получават с тази черна магия. Така че пазете се, какво пиете, какво ядете, бъдете бдителни и внимателни, защото нещата не са не са много окей. Внимавайте какво пиете, внимавайте с какво се храните и бъдете предпазливи. Нека Бог да пази всеки един от нас. Нека Бог да пази майка България и всички българи. И бъдете благословени.